Днес ще ви покажем един армиран покрив, който изцяло преобразихме. Нашият екип започна с внимателна подготовка на основата, почистване, изравняване и полагане на грунт, за да осигурим максимално добро сцепление. След това дойде ред на най-важното – 2 пласта висококачествена хидроизолация. Това не е просто стандартен ремонт, това е дългосрочна защита от влага, температурни промени и всякакви атмосферни условия. За да работим бързо и безопасно, всички материали бяха качени на покрива с мобилен асансьор. Така спестяваме време, пазим чистота и свеждаме риска до минимум. Още едно доказателство, че професионалната работа не е само в крайния резултат, а и в целия процес. Всеки детайл беше изпълнен прецизно, от армиращия слой, който осигурява здравина и устойчивост, до финалното покритие, което гарантира надежност години напред. Екипът на RIA Trade отново остави доволни клиенти, а за нас това е най-голямата награда. Ако искате и вашият покрив да бъде защитен с професионализъм и внимание към детайла, свържете се с нас. RIA Trade – качество, което се вижда, и защита, на която можете да разчитате.